Ще бъде забавно. Трябваше да направиш битката за 30 минути, бе. Ще трябва прицелвам аз. За момент всичко хвърчи или среда или долу. В момента хикчето, нали, точката, центъра на мерника ми е почти на ръба на турета, горният ръб. На горния ръб говорим не на предната плоча, но просто на самия ръб на турета, както е като кутия. Всичко лети лата надолу. Ей, повреди ми визиора, бе, ти да видиш. Наряди го пукаш. Бронебойни наряди на Чърчил 3. Нормално. Нали искам да вие дали хвърчат изобщо към... Не. Нагоре е редко. Пами щупи. Това път го щупи визиора направо. Толкова. Че му прата на само скиншот да го правим там. Ето Сандо. С това се занимавам. Аз се изчувам. Това не само ме пуцала, вече над 1200 блокирани отброни. Стабилна работа, стабилна далечина. Около 150 метра, да. Сега, тия 150 метра не ги знам точно откъде почват, в смисъл от спота ти, който ти е de facto мантлета, ли почват, или от дулото на оръдието, или от най-близката точка на шасито до мишената, иди го разбери, бе. Или от горе от това, от командирския харч, никой не знае. Където посочваш, там ти е 150 човек. Където ти е мерника да факт. Да, това 150, добре, хубаво, аз разбирам къде е другата точка, ама първата точка откъде ми е почва на танка, бе. Не мога да разбера човек. В смисъл, ти почва, бе? точка Б е в момента твоя купол. Да. Къде е точка А? Края на дулото на оръдието ми, гънмантлета ми, където е де факто, нали, спот. Би трябвало ти от визиора, бе, човек, да знам. Е да мек командирския хач горе. Сигурно. Да снарядите вече. Има още време, бе, човек, той има 140 снаряда. 83... Дигнал съм с 0,04, докато не съм играл един ден. От вчера как не съм играл с тези 3 като сега се дигнал с 0,04. Без да го играя. Защото с преле го играят хората. Явно с спрей, да. Или са правили много слаби битки с него. Ти отстрани, моля да пробиеш тайгърта между другото. Отстрани мога, ама... Да? Не, смисъл, турата не знам, хубаво би трябва да мога. Пак са плюнки и пак танка ми трепва бата, като го целиш. Май чак. Трепни! Оп! Да не се чувстваш зле, бе, да ми вземеш малко. Свършиха? Не, бе, не. Аре, че нямам търпение, те убия. Може да тъпа. Ти лепна 2 фугаса, бата, в купа и това трябва да е достатъчно. Ти не мога ми вкараш фугаска. Артивата ми праща патун. Бата, не само, че мога да ти пратя и ще ти пратя, ама само да свършиш наред. Колко дени си първо?
4200 вече. От Нема. Нема. да си тъжен на куче. Ще нали... Примерно 6000. Ми, че стигнеш, аз я може 50 снаряда. Нема. Просто тръгва по-дом 2 часа. Ма ти клипче ли правиш? Да. Даже. После си обработваш Виж как данни. хвърчи всичко център или долу, човек. Коса е 1, 2, 3, 5 снаряда мак да съм имал нагоре да хвърля. Така. Ма ти прицелваш и напълно като стреляш. Прицелвам. Аз бате искаш да ти покажа какъв ми е рейта фара по принцип. Аз знам какъв е рейта Аз сега прицелих и сега стрелям. Презаредих, стрелям. Презаредих, стрелям. Ме и прицелваш, нали? На макта да се свие кръгче. На макса ли? Аз те снаряда летат надолу, аз така. Затова като мериш нещо на баирче, като си го прицелил хубаво, масата снаряди пак отиват в земята, защото просто отиват надолу. В момента центъра на мерничето ми е между драйвер, между командър хача и горе имаш още някакъв хач там, не знам, там ми е мерник горе-долу. Едната половина на мерника е празна на практика, да мека извън танките, другата половина, долната половина е на туретите. Хубаво, че са му ефтини снаряди. Пропуск. Пропуск. А беше леко височко, пак не беше към ръба на кръгавата. Беше малко над мен. Пропуск. Колко снаряд ти остава? Един. Само един е? Върши ли?